Назад тебе! Назад тебе! Туфлеци! Пуха да ми се преключи камерата, бе! Аааа! Колко сте зле! Къде? Леле, мале! Къде сме, бе? На къде сме? Чекпоинта! Къде е? Какво става, бе? Не иска да ми се разпалне, човек! Чак сега! Чак там трябва да отидеме, добре. Найс. О! Даже не умрях! А, да, това е стън трейс, бе. То нормално на стън трейс, бе, не падаш толкова лесно. Не! Риперинио. Охо! Аз това не мога да скочим, бе! Дай му! Абе, тука трябва явно да се разпавля. Ужас. Газ до дупка. Бе се разпавля. Хазарте, как да ти дам друг, бе, брат? Чакай малко. Охо! Това го взех. Чакай, че сега е напрегнато. Ох, тука пълен фейл. Тука не мога паднеш, бе, човек. Аз си мислех, че е на сградата, това, че е на пътя, то на сградата. Надолу! Ай, взех го, разгеле! Цапа, това е отдолу. Много ясно, аз съм най-добри. Умрях. Браво. Май взех чекпоинт. Пичове, аз просто си пребах тук, що първото място. А бях толкова време на първо. Место, бе, ти никой не си бил на първо. Да, но умреш някъде, бе. Охо, това го предсказвам. На първа позиция съм. И при мен е първия. Is that real? Чекпоинта, взех го. Той дано не го е взел. Ще стана, ще стана. Той го е взел. Как се качи? Се прави това, бе. Мама мия. Добре, той пана. Аз направих някакъв супер слайд. Но сега на къде да хода. То и аз не знам. Добре, той как го направи, бе? А, през фейката. Ох, взех чекпоинта, добре. Ка сега. Аре, бе, карай, бе. Къде е чекпоинта? Не, ще прескоча! Добре, взех чекпоинта, време да си... Аз даже не видях, че има рампа, what the fuck. Взех чекпоинта, обаче малко... назад. Ой! Каква тая рампа тъпа, бе? Взех ли чекпоинта, не го ли взех, не знам. Това е доста яко паркурче, обаче не е много трудно. Добре, това е тука долу вече. Ей, къде на там, бе? Гледа къде е това, бе? Абе, колко чекпоинта ви остават? Отида на първа позиция, ама но... колко чекпоинта ви остават? Не знам, сега не мога проверявам. Ай, мале, не се качих! Бе, това паднали, какво направи? Днеска нямам късмет, аз днес съм... целият ден нямам късмет. Какво? Прескочих го! Прескочих чекпоинта, човек! Точно под мен беше. Ой, взех го! Лоурайт, ама не! Ако бях от жил... чекпоинта, човек. Тука ще е много прескачания, много глупости. Така. Пейката! О да, от първия път! Без го наприча от първия път. Добре, това, тука добре се справихме. 598 вилера, хайп! Парламентарно успех. Jesus fuck! Как го каза? Много яко напаса. Не, ще го прескоча! Ох, взех го! Чеса, на къде? О, добре. Ще бъде епично просто. Абе, колко чекпоинта сте вие? Аз съм на 23. На улица назад. Чакай, човек, не мога сега да проверя, казах. Тук се опитвам да настигна първия, той е точно пред мен. Газ до дупка. 29 съм аз. Как ще падна, бе? Разклопах се. Айде бе. Ох, това сега съм в морето. Сега съм на вълнички, това е много гадно. Добре, взех чекпоинта. Ти не си много далеч, вас. Да, бе, знам. Се разпалвам, взим чекпоинта, разпалвам се. Ще ме приказвам. Оооо! Това беше MLG момент! What the fuck? Браво. Браво, че го направих. Сериозно ли като... Как да скоча на тази сграда, бе? Той също не я скочил. Как ще се забия като пирон в кисело мляко, бе? А? Гляне, познай кой при... What? Как да се... Човек, ти сега ще ми минеш. Аз ти, бе? Не мога го направя, никакъв случай. А дай боже! Злати, мина ли го ти, бе? Да. Е, как... Опа. Спри го, бе. А?
Набри ли го? Е, аз не мога да го сложи. Взех чекпоинта отдолу. Не, не съм хак. Не, грам не съм хак. Злати, ти как умира, бе, човек? Бе, Милянка, ти това ли не му минеш? Ааа, ретал! Е, нупи, Иляне. Е, как умина, бе? Не, ударих се в тъпото ръбче! Просто засилих и готово. Аз се засилвам, миниш не става. Аз съм близо до тоя, къде е първа позиция. Добре. Аз го минах втория път. Бегай, бе, Илянка, къде е чекпоинта, бе? Ох, тупа има... Умрях! Браво, бе, кюфте! Браво, бе, кюфте! Девиктуса, не знам кога ще влизам, бро! Трябва да кое имам малко повече време. Иначе не съм забрал. Ей, спрямаме ме точно на финишу, бе! Стига, бе, байко, ай, бе! Чакал Силянката... Силянката се боря за... Бегай, тука, бе! Искам да го бутна, бе! Махай се, бе, това ще ви вземе третото място! Мое си е! Добре, много епичен момент. Това път се разпалва. Леле, това път тука не може да изкачи. Фак! О, това пак не можах. Уху! Е! Да. Прави ли го? Да, бе! А, третото място си е мое! Поне съм топ 3 отново. Е, тялото състезание бях на... Финиш лайн е тука! О, да, о, да! Ха-ха! Let's go! Ама, взех чекпоинта. Ей, Лян, я отвори това. Я отвори, Не мога, човек, на състезание съм, как да... Аре, бе! Ох, финиш лайн!